Здравейте, колеги! Благодаря за поканата, най-вече на организаторите, защото в България последните години общо взето много се говори за то. Никой не ни е виждал, никой не ни е чул и сме малко като НЛО. И сега горе-долу ще имам възможност пред вас да представя това, което сме направили в момента, това, което предстои и това може би, което трябва да направим с общи усилия. От 2019 година стартира тол системата в България. Системата е базирана на новите GNSS технологии, които осигуряват особен начин на плащане и контрол при запазване на нормалния поток от пътните превозни средства. Средствата, събрани от електронните изчислителни пътни такси, са предназначени за поддържане и развитие на съществуващи и изграждане на нови пътища. Електронната система за събиране на пътни такси установява справедлив модел на таксуване, съответстващ на европейските практики. Структурата на електронната система за пътните такси, това представлява общо взето тази органограма, това, което разполага националното управление, с това, което работиме и как е вързана общо взето системата. По-напред в слайдовете има по-подробно техническо презентиране на работата и на самите съоръжения. Това, което представляват като продукти е електронната винетка, която е за ППС-то до 3,5, таксуването на база на време. Видовете винетки са уикенд, седмична, месечна, 3-месечна, годишна. Каналите за продажба са терминалите за обслужване, които са 500 броя, вебсайт BGTO.BG, мобилното приложение, пунктове за продажба, които имаме в областните пътни управления, както и на ГКПП-та. Другите канали са националните доставчици на услуга, така наречените НДУ-та и доставчиците на карти и горива Shell и UTA. Това са точките на продажби на винетките и маршрутните карти в страната. Както виждате, имаме пълно 100% покритие в цялата мрежа. Това са така наречените self-service терминали, които може би сте ги виждали в бензиностанции по различни пунктове. Вариантите за тол таксуване на базата GNSS бордово устройство, което се предоставя от така наречените НДУ-та и тези доставчици, които обслужват тежкотоварните ППС-та, които с принципа на работа след обработка на данните, доставчиците на услуги изпращат на API, API изчислява дължимата такса за съответното производно средство и доставчиците на услуги гарантирано заплащат и от крайния потребител. GPS устройство, в случай, че потребителя на тол мрежата е решил да използва GPS устройство, необходимо да има сключен договор с доставчика на декларираните данни, вписан в публичен регистър на API. Доставчиците на декларирани данни трябва да имат договор с НДУ-то, на който да изпращат генерираните сурови данни от GPS устройството. След обработка на данните, НДУ-то ги изпраща на API, API изчислява дължимата такса за съответното превозно средство и доставчиците на услуги гарантират заплащането от крайния потребител. Маршрутната карта е също вид, който е разработен продукт за тол таксуване. Собствените ползватели на ППС-та с допустима максимална маса на 3,5 тона, които нямат бордово устройство и GPS устройство, могат да използват тол мрежата при закупуване на маршрутна карта. За закупуване на маршрутна карта и основните данни е необходимо да се посочи начална и крайна точка и максимум 4 точки по маршрута и основните данни на превозно средство. Регистрационен номер на ППС, държава на регистрацията, глава категория, емисионен клас и брой оси. Маршрутната карта е платена услуга и важи само за еднократно пътуване по заявения маршрут. Карта е валидна 24 часа от момента на активирането и като може да бъде закупена до 7 дни предварително от регистрираните потребители. GNSS базирано на изчисляване на тол такси. Българската тол система, както казах, е технологично една от модерните в цяла Европа. Тя използва технологията глобална навигационна сателитна система, базирана на принципа на свободния поток. Това означава, че ако водачът избере да използва бордово устройство, таксуването се извършва автоматично и няма нужда водачите да спират някъде за да заплатят. Включени в тази система са в смисъл картата на България разделена на тол сегменти, те са над 6000 на брой, което дава по-голяма гъвкавост, разширяемост, екологично чист начин на таксуване, управление на трафика, нисни транзитионни такси. На ден през територията на България минават
около 16 000 превозни средства 3,5 до 12 тона и 36 000 превозни средства на 12 тона. От 1.1.2020 до 2022 година с решение на Министерския съвет бяха приети да влизат в таксуваните участъци автомагистрала 800 км, първи клас пътища 2270 и втори клас 0. След решение на Министерския съвет от 07.2022 година автомагистралите съответно станаха, бяха добавени и втори клас пътища от 3073 км. Общо взето над 6000 км нарасна таксуването на пътната мрежа. Начин на правоприлагане е с стационарните контролни точки, тези рамки, които са по страната, които са по пътищата, мобилни контролни единици 55, мобилни глобяващи единици 50, интеграция с правоприлагащи системи на МВР и Агенция Митница и претеглянето в движение, които са wet in motion сензорите, така наречените кантари в асфалта, които са вградени. Това е един от методите, който се измерва претоварването, лазерно 3D сканиране и класифициране, динамично измерване на осовото натоварване на движение, превенция и контрол на реалните маршрути за движение, превенция и контрол на претоварването. Точките за правоприлагане на стационарните и мобилните, както виждате в цялата карта, имаме отново 100% покритие в цялата страна, като виждате основния фокус също и по ГКПП-тата. Това в бъдеще също ще бъде едно от изискванията за Шенген, да има по-голям контрол по границите. Така че и тук отново сме изпълнили критерии за бъдещето, които ще бъдат по-добре за проследяване на самия трафик. Приходите. 1 януари 2023 страната влезе в сила намаление на всички електронни винетки с 10%. Въз основа на постановление на Министерския съвет, в което се приети изменения на тарифата за такси, които се събират за преминаване и ползване на републиканската пътна мрежа. От 1 юли в Република България влезе в сила нов размер на път такси за товарните превозни средства с обща маса над 3,5 тона в основа на изменение на тарифата за таксите, приети с постановление на Министерския съвет. Текущите приходи за 2023 година към 1.10.2020 след края на трето тримесечие на 2023 година от Националното управление се отчита рекордна събираемост на приходите от електронни винетки 226 милиона и тол такси 343 милиона лева. Общото на приходите е близо 570 милиона лева, което е с 150 милиона повече спрямо от същия период от миналата година. Това е след увеличението. Приходите от електронните винетки представляват около 40% от общото сума, докато тези от тол таксите са 60%. Докато миналата година за същия период съотношението беше точно обратното. 60% имаше приходи от винетки и 40% от тол такси, което беше нарушен на самия модел и идеята на тол системата, затова се събират пари повече от тол такси, отколкото от винетки. Едва миналата година се обърна този тренд, за което ще коментираме може би по-нататък в панела с въпросите. Необходимост промени тол таксуването поради създаването на напрежение, това, което исках да кажа, в транспортния брак, социално-икономическата обстановка се обмисля въвеждане на промените в размера на тол таксите. Целта на предложението промени е временно съобразяване на мирно компромисно решение за работа с превозвачите, както и предлагането на отстъпки в тол таксата за изминати километри с ретроактивно действие, считано от 1.07.2023. Предложението е резултат от работни срещи между МРРБ, МТС, Министерството на транспорта и представителите на браншовиците. Чрез тази инициатива се цели консолидация на товарите, стимулиране на ефективното използване на автопарка и намаляване на вредните емисии. Очакваните приходи за 2023 година без въвеждане на промените са електронните винетки са 298 милиона, тол такси 489 и други такси по тарифите, които са предвидени 70 милиона. Това са такси, които са брани от митници. Общо, което очакваме от 860 милиона. Пак сме далече от милиарда. Очакваните приходи за 2023 година след въвеждане на промените, което тук сме си поставили доста амбициозни цели, но това са, така да се каже, анализите на
на ПМС-то на финансовите обосновки, които ние трябва да ги постигнем. Електронните винетки са 298 милиона, естествено, тол таксите 447, 600-200 хиляди лева. Други такси от тарифите са 113 милиона, 817 и 700 лева. Тоест общо таксите са 859, 418, 900 лева, което горе-долу е с милион. Ще видим. Очакваните приходи след въвеждане на промените, електронните винетки 298, тол таксите 500, както казах. За 2024 година се надяваме да направим 924, 520. Ефекти от въвеждането на тол системата. Пътната инфраструктура от състояние на хронично недофинансиране към естествено развитие и поддържане чрез справедливото пътно таксуване. Въвеждане на интелигентно и иновативно управление на пътната инфраструктура на база на данни от тол системата за цели на тарифата, за целите на пътната безопасност, за целите на формирана устойчива екологична транспортна среда. Съвместно използване и споделянето на данните с МВР, Агенция митници и Националната агенция за приходите, превенция на рискове, свързани с митнически нарушения, контрабанда, сива икономика, данъчни престъпления, криминална активност и разследване на престъпленията. Тук също имаме доста добра взаимодействие с институциите на база разкриваемост на престъпления и следващото, което може би ще е по-интересно за това, което превиждаме. Изграждане на единна транспортна система, правоприлагане за моментна и средна скорост. Това, което колегата спомена, ние също в нашата система, по-скоро в самите рамки, имаме такива лидар лазери, които на база тях може да се измерва и в момента дават така информация за скоростта. Както правоприлагане за гражданска отговорност, правоприлагане за технически преглед, правоприлагане за претоварване, използване на доказателствени записи от системата по съдебни дела с срок от 10 години да създадем база, която служи за митнически разследвания в НАП. След извършенето на одитата за Държавната финансова инспекция към Министерството на финансите направи извод, че националното управление с сравнително малък екип управлява огромен обем от информация, генерирана от електронната система за събиране на пътни такси. На база на събираните приходи от наложените глоби на нарушителите може да бъде направен извод, че националното управление се самоиздържа по отношение на разходите за персонал и поддържане на системата в цялост. Може да се направи генерален извод, че след въвеждането на електронната система през 2019 тя носи единствено положителни ползи за страната ни, като в допълнение на увеличение от приходи системата представи множество допълнителни услуги като добавена стойност. Благодаря за вниманието. Ако има въпроси, ще се радвам да отговоря.